Orizont. 16 часа. Новините. Млади хора от Стара Загора форма на протест срещу решението за застрояване на зелените площи. В същото време собственици на земи в парка се противопоставиха на проявата и забиха табели с надписи "Частна собственост, влизането забранено". Репортаж на кореспондента ни Венелина Попова. Протестът стартира с отворено писмо, публикувано в интернет страницата за електронни петиции на млади български учени от Милан, Лондон, Виена, Мюнхен. Here we go. Realizarea de schimburi tehnice și consolidarea legăturilor economice între cele două regiuni. Capitala Greciei, Atena, înregistrează o creștere alarmantă de noi infecții cu HIV, în special în rândul consumatorilor de droguri.